Приключи шестото издание на конкурса, който отличава най-зелените компании в България. Агро-ТВ получи приз по време на специалната церемония за награждаване на победителите. Над 60 компании се конкурираха в надпреварата, посочиха организаторите. Заместник-министърът на околната среда и водите Атанаска Николова поздрави 13-те наградени. Тя отчете, че все повече предприятия прилагат екологични политики и практики. Факт е и, че както националното законодателство, така и последните законодателни инициативи на европейско ниво подкрепят икономиката, която се основава на екологичните принципи. Включително и в последните години най-актуална е темата за кръговата икономика, която не разчита на използването на ресурси, нови природни ресурси, икономика, която използва отпадъчните продукти като суровини. Репортерът и водещ на Агро-ТВ Данаил Андреев беше отличен в категорията «Зелено перо» за материала «Изчезва ли природата на България», излъчен в публицистичното предаване «Агротема». В него той показва кои са пробойните в екологичното законодателство. Искам да благодаря на организаторите за наградата, която получих «Зелено перо», но темата за околна среда, знаят всички наши зрители, е ежедневно застъпена в програмата на Агро-ТВ. Това, което искам да им кажа, е, че ние с малки стъпки, прости, можем да променим околната среда, в която живеем, като например да ходим по-често пеша, да използваме велосипед. Разделното събиране на отпадъците също е много важно. Чантите за многократна употреба, с които аз пазарувам, призовавам и зрителите да ползват такива за многократна употреба. И не на последно място, да посадим поне едно дръвче или нека поне да изчистим градинката пред нас, пред жилището, в което живеем. Данаил Андреев допълни, че отличието го мотивира да продължи с усилената работа за по-зелен свят и чиста околна среда.